Само след 6 месеца управление сменят борда на свободна зона Русе. Изпълнителният директор Магдалена Иванова разбира за това след проверка в търговския регистър, без да е уведомена официално към този момент. С нощ след 17:30 часа видяхме, че е подадено заявление за промяна на обстоятелствата. Всеки, който има достъп до търговския регистър с електронен подпис, може да влезе и да види обстоятелствата, решенията на принципала. Там изрично е посочено с препис, извлечение от протокол, че се освобождава борда на свободна зона Русе, считано от 17 май 2022 година и се назначава нов борд, който е с мандат от 5 години, считано от датата на вписването в търговския регистър. Според изпълнителния директор, смяната на борда се случва с назначение без провеждане на конкурс. Това е напълно незаконно, защото съгласно Закона за публичните предприятия, който беше въведен точно с тази цел, за да се осигури прозрачност в провеждането на такива процедури и на избор на ръководни длъжности и органи на управление на публичните предприятия, там изрично се казва, че трябва да бъде проведен конкурс с ясно регламентирани изисквания, правила. Съответно, кандидатите трябва да покажат своите познания, своите умения, да предоставят стратегия за развитие на дружеството, за да се прецени дали са достатъчно компетентни да управляват едно дружество, което е собственост реално на държавата и чиято печалба фактически отива в полза на държавата. Мотива за освобождаването на борда е за неизпълнение на бизнес програмата. Трябва да вметна, че бизнес програмата, която е одобрена от моя борд декември месец и е представена на Националната компания индустриални зони в качеството и на принципал за одобрение, все още не е получила официално одобрение. И към момента ние работим по програмата на бившия изпълнителен директор, която е за 3 години. Но която и да програма да разгледаме, тази, която не е одобрена моята и тази на бившия изпълнителен директор, и двете бизнес програми са преизпълнени. Освен това, годишният финансов отчет на дружеството за 2021 все още не е заверен от независим финансов одитор. След заверката на този отчет ще следва да се попълнят необходимите документи и да се докладва за изпълнението на бизнес програмата, на показателите, които са заложени в нея. Тоест, до този момент ние дори не сме отчели изпълнението на бизнес програмата, защото нямаме необходимите документи, на които да стъпим. Така че не знам принципала по какъв начин си е направил изводите, че ние не сме си изпълнили бизнес програмата. Аз дори не съм уведомена, че те не са доволни от работата на моя борд, че са констатирали нещо. Магдалена Иванова е решена да си търси правата по съдебен ред.